козите са изнали. Ренди въжето, отзад, задата. Кой ти каза, че Ренди има въже? Ти без въже и той. Така ли мислиш ти? По този път съм тръгнал без въже. Добре. То ти е за хвалба. Давай, Филио! Чакай, бе, дай положим камъни и ще стъпим върху това. Ще потъне мотора, бе, тамбура. Камъни. Дай да фърнем камъни, ето тук около мотора и ще такова, бе. И ще стъпим и го изтегнем. Ама на този път наистина нямам въже. Не съм сраница. Чакай, бе, дай напред ли го тега? Напред. Да! Еми тук сме, къде сме? На Плазнигъс. Да. Ага. Иди назад ли да го изтегнем? Перфектно. Да. Няма проблеми. Пали всичко. Да, стегна.